виж сега, виж, гледай. Гледай. Виж, я баси путката. Ебана тъпа. Атка мисля, че има много бахна. Сега ще ба майката с путката. Гледай го! Мале! Гледай го! Майка ти, курво! Гледай го! Майка ти, да иба кучка. Гледай го! Мишката ми бърна. Майка му. Що го майката си? Гледай го! Кой шпи? Майка ти. Да, изгуби си фулката. GG, човек. Гледай го! Да, ще ме убие. Да, ето. Видях, че е как. Да, сега ти изпращам клипа и искам да ми върнеш всичко, от което той ме уби. Ай, чао.